Здравейте! Лайви сме. Да видим. Би трябвало да излезе всичко в момента. Да. Йей! Тези от вас, които са на линия, може да споделят дали се вижда и чува всичко. Аз си отварям тук чат прозорчето, за да мога да ви отговарям, ако има въпроси, докато си говорим така. Днешния вокален лайф ще е за въпроси и отговори. Тези от вас, които не ме познават, аз се казвам Вяра Иванова и всеки вторник от 11:30 българско време правя лайвове на вокална тематика. Така. За днес имаме въпроси и отговори. Така. Доста въпроси се бяха събрали. Днес едва ли ще можем да отговорим на всички, т.е. едва ли ще мога наше височество да отговори на всички, но надявам се да успея на повечето да говорим. Така, първият въпрос. Първият въпрос е от Генка Докузова. Моля, разкажете за мен и за непрофесионалистите какво е да си в студио и как протича запис на една песен. Има хора, които мислят, че вокалистът отива в студиото, изпява песента веднъж и всичко е готово. Крайният вариант, който чуват потребителите, реално според мен е пят много пъти и после се загубяват най-добрите повторения. Така ли е или бъркам? Да, несъмнено важно е да се знае това нещо. Здравейте! Група сме хоранчета. Здравейте! Важно е да се знае какво се случва в студиото по няколко причини. От една страна, за да можем ние като вокалисти и като учещи песни да имаме правилната преценка и правилните очаквания за себе си. Давам пример. Да кажем, слушаме една песен и се опитваме да си направим маркери за дишане. Слушаме, обаче има някаква адски дълга фраза, която никъде не се чува да се поема дъх. И си казваме, Боже мой, как ще го направя това? Аз не бих могъл да си задържа дъха толкова дълго време и да пее, и да звучи, и да има такава сила, и така нататък. Много често това е фраза, която е била изпята, примерно, на две части. Или ако има, в случай, примерно, ако има в края на един куплет и след това започва веднага припев, има препокриване, това нещо се прави в студио, разбира се, или се изрязва дъха, който е поет преди това, или просто се наслагват единия трак върху другия. Другата причина, при която е важно да знаем какво се случва в студио, е защото в някакъв момент и на нас ще ни се наложи да влезем в студио. Разбира се, като всяко друго нещо, колкото и да ти го разказва някой друг, колкото и да четеш, едва ли конкретният твой опит ще бъде същия като на човека, който ти го е разказал или когато си чел. Много зависи какво влизаме да записваме. Примерно, ако влизаме да записваме наша песен, песен, която ние сме измислили или която някой е измислил за нас, която ни е дадена предварително, ние сме разучили, подготвили сме се, съответно задължително сме се разпяли, в кондиция сме, наспани сме и така нататък. Здравей, Грациела, здравей, добре дошла. Тогава е възможно да се случи да влезеш в студио, да запишеш и първия тейк, да бъде най-добрия тейк и да си излезеш и оттам нататък саунд инженера и продуцента или понякога един и същи човек да си свърши останалата работа по песента. Предполагам, повечето от нас, които се събираме тук, сме чували, сме чели за това, че примерно Лили Иванова работи по този начин. Влиза, записва и си излиза. Разбира се, че е възможно, защо да не е възможно това, но се съмнявам, че большинството от вокалисти работят по този начин. И това има различни причини. Не е само в това, че примерно вокалистът не е. Здравей, не е само в това, че вокалистът не е подготвен или че не е достатъчно добър вокалист. На мен много често ми се е случвало да влизам в студио и в последния момент да правим някакви промени на текст, на мелодия.
да сложим допълнителни бек вокали. Особено пък като съм работила като сешън музикант, ми се е случвало дори да не знам коя песен ще влизаме да записваме. Тогава не мисля, че е възможно да влезеш и да запишеш и от първия път да се получи това, което е в главата на някой друг човек. Защото много често вокалистите не сме си вокални продуценти. Има някой друг, който преценява какво трябва да се случи в тази песен. Особено ако тази песен е или не песен, а композиция е дело на някой друг, който е подготвя за съвсем трети поръчител. Примерно аз съм работила с композитор в Великобритания, който пише музика за филми за BBC. Тоест, той си има продуцент, който му казва какво точно иска да се случи и вече композитора говори с мен и ми казва вокално пък какво трябва да се случи. Тоест, какво трябва да постигнем, каква емоция трябва да предадем. Много често се случва, че нямаш, примерно, текст. Не е написан текста, не е готов текста. Или пък ти трябва да го измислиш текста. Нямаш вокална линия. Ти трябва да я измислиш. Нямаш бек вокали. Тоест няма нещо, което е вече готово, измислено като мелодия, а ти трябва да го направиш това. И в този случай, здрасти, Наси, в този случай е много добре предварително да сме си подготвили един хубав договор, за да е наясно всеки какви са му отговорностите, какво се очаква от него и съответно за какво ще носи кредит. Защото в крайна сметка, в повечето случаи тази песен или тази композиция, след като бъде записана, става един продукт, който продукт се продава и за който продукт вие следва да взимате пари, според оговорката. Моята учителка в Глазго, примерно, дълги години е била сешън вокалист и бек вокалистка и има много, много горчиви спомени. Точно такива случаи, в които е влизала, абсолютно е писала цялото канто на песента, добавила е текст, правила е вокални аранжименти, измислила бек вокали, записала бек вокали и накрая в обложката на диска присъства само основния вокалист и примерно китариста, който е измислил песента. Така че тези неща трябва да се взимат предвид преди въобще да стъпите в студиото. Съвет от Леля Вивяра. Така, сега. Втори въпрос. Отново от Генка Докузова. От всяко дърво свирка става ли? Сега. Това трябва да го зададем като въпрос на специалистите по свирките. Аз мога да говоря за певците. Ако говорим за професионални певци, вероятно много от вас ще се съгласят с мен, че не от всеки може да стане професионален певец. Не е достатъчно дори да си музикален, дори да пееш вярно, това в много случаи не е достатъчно. Трябва да имаме една съвкупност от качества, за да може човекът наистина да се справи с всички предизвикателства, които са пред него в избраното поприще, примерно да бъде професионален певец. Сега, професионални певци могат да бъдат хора, които са изпълнители, примерно, които излизат на сцена. Там има една голяма палитра вече от възможности. Дали изпълняваш твоя музика, дали изпълняваш кавъри, дали си ентертейнър, нали, с какво точно се занимаваш. От друга страна имаме хората, които са, както казах, сешън музиканти, които в студио работят. Но добър певец може да бъде и човек, който пее просто вкъщи, пее на децата си или се занимава с музикотерапия и използва всъщност пеенето като начин да помага на хората около себе си да се справят с живота си. Ако говорим обаче за професионално пеене, не, трябва да има, освен да си музикален и да пееш добре, и да имаш музикални идеи, и да си, освен вокалист, да си и музикант, е много добра идея да си и психически издръжлив, защото има много неща, които дори това, за което говорихме в предния лайв, критиката и похвалата,
Има много неща, които не могат да се понесат от всеки. И затова и много хора се отказват по пътя на славата. Така, сега, следващият въпрос. По коя система работите? Въпросът е от Илиян Димитров. Така, господин Димитров ме познава и знае, че аз съм учила музика в Великобритания. Може би някои от вас не знаят. Учила съм contemporary styles, т.е. съвременни стилове в пеенето. И това, което сме изучавали като школи, ако мога да го нарека, или системи, са speech level singing и системата на Joy Steel. Това, което аз използвам в работата си като вокален преподавател, е да се стремя да помогна на ученика да се запознае с гласа си, да си разбере гласа, да си разбере диапазона, да си разбере къде са му преходите, защо се държи гласа ми по такъв начин в тая песен, а пък по такъв начин в другата песен. Да се научат да слушат, да се научат да анализират, да могат да правят разлика между имитацията, която използваме при ученето на определена техника и имитацията в самото изпълнение, при интерпретацията вече. Друго нещо, което ми е много важно, това е подхода на Пол Харис за simultaneous learning, което ще рече да учим цялостно. Сега има един такъв модерен термин, холистичен подход към нещата, холистично учене. Тоест, да учим цялостно, да не подхождаме на парче, нали сега аз преподавам само репертуар, примерно. Тоест, идвате при мен и пеем само песни. Ако искате да учите техника, отидете при другия преподавател. Ако искате да учите солфеж, при третия преподавател и така нататък. Аз се старая да работим по всичко. Разбира се, нямам нищо против някой, който иска по-задълбочено да учи определени дисциплини, примерно хармония, теория на музиката, каквото и да е, да се запише на урок пред друг човек и да учи с него. Това даже би го насърчила. За съжаление, много рядко се случва, защото има много вокалисти, които си мислят, че само пейки една песен, те са достатъчно добри. А могат да бъдат много-много по-добри в това, което правят, ако изучават солфеж, ако изучават теория, ако изучават композиция, ще разбират музиката много по-добре. Ще са вътре в нея много по-добре. Така, това е което правя. Не следвам някоя конкретна школа. Използвам всичките си знания, за да мога да съм от полза на учениците, с които работя. Защото колкото и да са, колкото и човешкия глас да е един и същ, комбинацията от трудности е индивидуална. Тоест, има хора, на които определени неща са им лесни, други са им трудни, на други пък същото, което е трудно на някой, им идва супер естествено и въобще не се замислят за него. Така че старая се да правя уроците индивидуални и персонализирани, т.е. да са свързани абсолютно и само с този конкретен ученик, с неговите трудности, с неговите потребности, ако щете с неговите интереси и цели, защото няма никакъв смисъл, според мен, ние да се стараем като преподаватели да превръщаме някого в нещо, за което той не е създаден. Има си хора, на които просто, как да кажа, самия им натюрел, нали, така да го кажем, е експанзивен. Те са създадени да са на сцена. Имат харизмата, която е необходима. Имат, ако щете, просто са екстроверти, такива дни. О, здравей, какво става? Има други, които са интровертни, но също имат в себе си харизма, имат в себе си този магнетизъм, който е необходим на професионалния певец. Да повлече хората след себе си, да им внуши една емоция чрез пеенето си. Нали, ние не сме само за да забавляваме хората. Това също го има. Но имаме, според мен, много по-важна мисия.
да върнем вярата в доброто, да върнем определени ценности, определен начин на мислене в хората. И това много лесно се внушава именно чрез вокал, чрез добро изпълнение, чрез добро пеене. Така, отиваме нататък. Момент да видя времето. Напредва. Добре, Георги Павлов има въпрос. Гледам ви от известно време и сте ми доста симпатична. Добре, започва. Бих искал да ми дадете няколко съвета, ако може, вие лично как се разпявате, на пиано или друго. Добре. Така, значи аз имам няколко упражнения, с които всеки ден си проверявам гласа. Моят глас е естествено чист и в момента, в който го усети, че не звучи дрезгаво или с повече дъх, или просто нямам сила, усещам, че нещо се случва. Или имам алергична реакция, или не съм се наспала, или наближава някаква настинка. Трябва да взема някакви мерки. Промяната в хормоните също ми влияе и усещам гласа си как става по-плътен, по-нисък дори. Успявам да изпея с плътност доста по-низки тонове, отколкото в друг случай. Използвам ли трил, различни сирени. Или, примерно, някоя песен, която разучавам в момента, просто си изпявам мелодията с лип трил. Много добре ми се получава като взимам горещ душ. Много добре ми отпушва синуси и въобще ме тонизира това упражнение. Също така имам упражнения, които съм си направила за развитие на гласа, които просто съм ги съобразила със себе си, със своя глас, с това, което имам като цели, защото аз в момента не пея никъде активно, което, както знаем, не е добро решение за вокалистите. Ние трябва активно да работим с тези мускули, защото иначе самите инстинкти започват да се губят. И за целта си организирам и такива частни концертчета вкъщи за радост на семейството ми, да не знам, надявам се да е за радост. Използвам упражнения, примерно с 5 тона, които са този тип. С лип трил, с р, с различни гласни, с дифтонги, примерно дей. И редувам дали да е легато, дали да е стакато, дали да е асендинг, десендинг. Също така арпежи, гами, много обичам с блус скали да се заигравам, с мелодичен минор и такива работи. Също така тренирам си, по принцип моя глас не е бързо подвижен и обичам да работя по различни мелизми нарочно, въпреки че в моята собствена музика не ги използвам, но са ми интересни, интересно ми е да видя докъде, доколко мога да си раздвижа гласа. Така, сега и последен въпрос, така като гледам. Да. Дани Стаматова, приемате ли всички ученици или прослушвате предварително, как намирате ученици? В момента повечето ми ученици са редовни ученици, т.е. хора, с които работим от доста време, които са си, така си запазват блокове от часове и общо взето не ми остава много време да работя с други хора. Но когато се отвори час, аз имам такъв списък от чакащи. От хора, които са проявили желание, но поради някаква причина не сме успели да съгласуваме. Morning, gorgeous! Hi! Това е моята учителка, Дануша. Hi, you! I hope you're well! Имам списък от чакащи, с които се свързвам и ако за някой от тях е удобен този час, записваме час и започваме да работим заедно. Също така имам, предполагам, питаш, защото ти самата си преподавател. Имам регистрация в Учители БГ. Не мога да кажа, че много ми е... Здравей! You're great! You're great! Are you learning Bulgarian then?
Тя е толкова е забавна. Трябва някой път да я поканим на майсторски клас. Окей, обърках се вече. Да, значи имам регистрация в учители.bg и в читалището.com, откъдето от време на време ми пишат желаящи. Също така, нали, във Facebook страница си имам, тази, в която гледаш сега лайва, всъщност. И покрай лайвовете доста хора започнаха да се свързват с мен и сега предлагам възможност за индивидуални консултации, които не са урок, но мога да дам наставления и обратна връзка за хората, които примерно с които не можем да оговорим час, защото, да кажем, те могат след работа, след 7 часа, аз тогава не преподавам. И по този начин мога да си им от полза. Но определено, благодарение на интернет, имам доста така постоянна, как да кажа, постоянни ученици, постоянно търсене на уроци. Даже към момента вече правим в обедни почивки часове, преди работа, защото има хора в различни часови зони. Но през 2020 мисля да предлагам повече онлайн обучения, които ще включват, те ще са в формата на видео, видеокурсове с различни цени, т.е. различно ниво на достъпност. Примерно, на ниво зрител заплащаш, за да получиш видеята и да ги гледаш самостоятелно, а на ниво участник вече имаш възможност да получиш видеята и след това ти да запишеш твое видео, да получиш обратна връзка с коментари, с насоки, кое как да развиваш. Така че това е по отношение на учениците и уроците. Може да следиш лайва. Всички всъщност следете лайвовете. Може да се абонирате за бюлетина и така да научавате най-новите неща, свързани с мен и с уроците, които предлагам. Това е за сега. Ако няма други въпроси, т.е. ако няма въпроси от вас, които сте в момента на линия, след мъничко ще изляза. Също така искам да ви кажа, че по отношение на Черния петък, това, което решихме, е да ви предложим възможност да запазите най-доброто от 2019 в 2020. И тези от вас, които все още не са се запазили част за декември, да го направят. По този начин ще запазите цените на уроците от 2019 и в 2020. Аз от 4 години вече не съм имала промяна на цената на уроците и е време вече да влезем новата декада с цени съобразени с новото време. Така че тези от вас, които желаят да се възползват от тази възможност, може да пишете под лайва или да ми пишете на лично съобщение. И дано да успеем да уговорим час. Това е от мен. Пожелавам ви хубав ден, прекрасна седмица и до скоро. Другата седмица ще се видим отново на лайв. Темата ще бъде как да подкрепя моето пеещо дете. Чао, чао!